Ето това е билката маточин. Е така. Берем с стебълцата, не е само листата. Това е маточината, билката, от която ще правиме сок. Ето. Обдирам я. И така. Това е билката маточина, която слагам за швепса в тенжерата. Нарезвам 4 лимона. Е така на шайби. Сега сипвам 1 килограм захар. Почвам да сипвам вода. Това са 2 литра. Тук сега стават 6 литра вода. Ето, можеш отблизо да го снимаш. Това са 6 литра вода, лимоните и билката маточина. Сега го захлупвам и го оставям тук на терасата да стои 4 дни. И 5-тия ден го отцеждам. Изваждам лимоните, изтискам ги от ензуф и билката, прецеждам водата, слагам 2 пакетчета лимонтозо, наливам го в шишета и е готово за консумиране.